Аре, нире. Нире, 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 нире. Добре, брат. Чакай. Чакам въпрос, защото този е последния. Задавайте! Вижте, умира! Само въпросите е спасява. Да, може да са въпроси за ногтите. И тя умира. За ногтите ми, за панделката, за нея, за нейната коса. И що ми падна панделката? Без панделка. Знаете ли какво имаме и две? Живота ме свързва. Вижте. Аз ги правя естествено, продавам ги по 60 чинки, ама само на VIP клиенти. VIP, таксата е 2 лева. А всъщност си ги купите 20 цента. Не, базикам се, задавайте въпроси, моят телефон не е това. Има камера. Да! Задавайте.